Ето как изглежда тиха бизи книжка за превозните средства. Идеята тук е да се ориентираме по силуетите. Ето така, хоп. Пожарникар, линейка, виждате, те са различни, за да може детето да се ориентира по силуети. Тази книжка е подходяща за деца около 2-2,5 годишни. А пък тук трябва да намерим коя кола, за каква ситуация е. В случая ранено дете, веднага изпращаме линейката. Следващата страничка имаме изцяло силуети. От едната страна всъщност имаме силуети, от другата страна имаме картинка на превозните средства и децата пак трябва като пъзел да се ориентират кое къде. Ето тук виждаме стълба, значи пожарната има стълба и слагаме стълба. Тук вече с картинките се вижда, ето полицейската кола, взимаме от тук и слагаме полицейската кола. Реално са направени една по-лесна страничка и една малко по-трудна страничка. И на последно място е общо взето любимата ми, защото тук децата трябва да се ориентират по формите. Формите се учат общо взето в първа-втора група в градината, т.е. 3-4 годишните деца могат вече спокойно да се ориентират. Освен по цветове, могат да се ориентират тук и по превозните средства, по геометричните фигури. Ето триъгълника отива при триъгълника. Тук пък, има само парко място и като виждаш геометричната фигура, разбираш коя кола трябва да е на нея. Така, с помощта на тази книжка се учат и геометричните форми. Чудесно занимание за деца от 2 годинки, 2 годинки и половина нагоре. Препоръчвам.